Здравейте, приятели! Е денят, в който да нарисувам целите си за 25-та година и ще го направя пред вас с едно бързо видео. Вече съм направила 2-минутната активация, написала съм моите цели, те са 3 тази година. И за композиция съм избрала нещо, което най-добре съответства на моите цели. Няма да ги споделя с вас целите си, не е и нужно, но ето ще ги нарисувам. Моята първа цел, която е голяма и жизнено важна за мен, е рисувам с един кръг. Виждате колко голяма тетрадка съм си взела. Пуснала съм си тиха музичка, свързана с нанис от стъпки, които трябва да извървя. Затова аз ще нарисувам с едни много кръгове. Всяко едно от тях е мое действие, моя стъпка, моя молитва, моя благодарност за нещата, които наистина се случват. И ето, както виждате, ще направя това като една голяма излизаща от моя лист спирала. Голяма излизаща от моя лист спирала. И ето сега колко неусетно аз някакси изведнъж забравих третата си цел. И затова сега ще нарисувам третата си цел. Моята трета цел е с формата на една бионична осмица, защото ще издам, че тя е свързана с моето личностно развитие. След като съм си направила композицията, ще започна да окръглям всеки един от пресечените точки, които се получиха, за да може моите цели да се случат много позитивно, много осъзнато. Всяко едно напрежение или трудност да ги преодолявам с истина и мъдрост, с свобода на волята, с уважение към партньорите си, към близките си хора. Тъй като тази моя втора цел е много важна, тя е жизнено важна, за да мога да осъществя и първата си най-голяма цел. Затова аз ще използвам във всяко едно от кръгчетата триъгълник, който да даде сила, бързина, енергия на моята голяма цел. Тя е много свързана с възможностите ми да бъда грижовна майка, да бъда на мястото си в живота на децата ми и в семейството ми. Един все едно полукръг в кръга и вътре ще си нарисувам свещ, защото тази моя цел е много дълбоко свързана с сърцето и душата ми. Аз много искам да се случи и сега, докато рисувам с вас, постоянно ще си мисля кои са уния стъпки, които ще ме приближат до изпълнението на тая цел. Какво мога да сторя с моите човешки възможности, за да мога наистина да изпълня тази толкова важна за мен цел, която е огромна моя мечта от последните 10 години.
близо 10 години. Ето, започвам с окръглянето на всичките части. Знаете, това е един дълбок, бавен процес, в който минаваме през целите, осъзнаваме себе си, осъзнаваме света около нас. Ето, аз чувам звуци от горния етаж, където сина ми живее своя живот в своя свят със своите приятели. Интересното е, че тази трета цел, която в момента очертавам и за която бях забравила изведнъж, всъщност е най-свързана с мен. Виждате ли, приятели? Е така изведнъж осъзнаваме някои неща. Тази цел е единствената цел от тези три мои цели, която е много пряко свързана с мен. Тоест аз редно е да си задам въпроса защо ето сега, дори сега, когато съм седнала да рисувам целите си, защо забравих тази цел, която набелязах за себе си, която е единствено свързана с мен. Не с работата ми, не с близките ми хора, които са в голяма степен разчитащи на мен, а само с мен. С мен, с моя живот, с това, което аз искам да се случи в него. Да, интересно е. Затова аз ще направя така, ще си нарисувам в единия полукръг триъгълник, за да дам сила и енергия на тази моя цел. Ще си отбележа дълбоко в моите мисли, т.е. в цялата ми невронна мрежа. Читам го това, давам любов към себе си, приемам се такава каквато съм и с огромна любов, респект и уважение към себе си продължавам да окръглям всичките части на моята композиция. Хубаво е. Хубаво е човек да има мисли и време за себе си. В първата моя мечта, която е толкова важна за всички около мен, за мен самата, в тая първа цел, която е много важна, аз имам огромна нужда от Божията помощ, от разположението на Вселената и на Бог в огромна степен. Честно казано, имам си нужда от чудо. Да се случи чудо, това си пожелавам. Като разбира се, аз ще извървя всичките стъпки, на които съм способна, за да го постигна това чудо. И ето изведнъж, докато рисувам, аз осъзнавам, че имам нужда да сложа и тук, в тази фигура, един хубав, изключително важен. Тази първа моя цел. Виждате, че няма последователност. Аз танцувам от една в друга цел и осъзнавам за себе си, че това е така, защото целите са част от мен, те са свързани с мен, с моя живот, с моите усилия, с моите мечти, с това, което имам нужда да получа като помощ от Бог, от Вселената, приятели, от други ресурси, с хората, с които имам нужда да се срещна, за да мога да постигна тая своя цел. И затова аз нарисувах този квадрат. Ако виждате, той даже така се получи малко като кръст. После ще обърна рисунката, за да го видите по-добре. Но сега продължавам. За окръглянето е нужно време, приятели. За кое не е нужно време?
дали не е нужно време за външния ни вид, или за общуването ни с хората, или за да сготвим дори една манджа. Опа! Казах манджа. И ето, наблюденията ми върху външния свят са, че съм сложила манджа да се готви, която сега нямам никакво намерение и възможност да погледна. Защото толкова много ме е завладяло това рисуване. Леко усещам тук, когато започнах да рисувам целите в моята работа, признавам си, че започнах леко да се изпотявам, да усещам някакво задъхване. Давам си сметка, че това е така, защото целта, която съм си поставила в работата, е доста сериозна, доста амбициозна, но пък е с много любов, с много размисъл, с много усилия, плод на много години труд. Така че смятам, че ако продължавам така всеотдайно и упорито, аз наистина ще успея тази година да постигна желаната цел в работата си. Сложила съм толкова много триъгълници във всеки един от кръгчетата. Сега имам толкова много да окръглям. Но това не ме нито притеснява, нито дразни. Аз съм си заделила достатъчно време, защото е много важно в началото на годината човек наистина да запише целите си, да се помоли по своя начин. Това е моят начин, чрез мислене, чрез рисуване, чрез създаване на нещо красиво за своите цели през годината. Осъзнавам, че съм пропуснала, сядайки да рисувам. Още важно нещо, и то е, че съм забравила да си налея вода, приятели. И това, за разлика от манджата, която къкри, все пак днес е неделя и е последния спокоен ден преди забързаното ежедневие на годината да ме погълне. Та в този момент осъзнавам, че не искам, аз трябва да прекъсна. И сега, приятели, когато се случи нещо такова, ето това е някакво обстоятелство, което ме откъсва ме точно от рисунката на моите цели. И не може да не си задам въпроса, защо така стана, защо забравих. Защо сега трябва да спра? Отговора, да ви кажа, е веднага в мен, в главата ми. И то е, че аз трябва да почивам. И трябва да отдавам внимание на себе си също. Затова
се случи сега това нещо. Да пропусна да си налея вода и не искам отново да ми се покаже, че трябва да отделям внимание и време на себе си, на собствените си нужни потребности, най-вече на собствената си почивка. Всичките тези малки кръгчета, които направих с триъгълничета, са различни мои казуси, клиенти, които аз съм си поставила за цел да приключа успешно тази година. За целта обаче е нужно да бъда здрава, да бъда себе си, което означава да съм починала. И както споменах и в едно предишно видео за благодарността, за здравето, приятели, не се молим. Здравето е наша грижа и отговорност. Ако душата ни е здрава, ще имаме и здраве, защото ще сме достатъчно отговорни към себе си, за да се погрижим. Аз много често не съм отговорна към себе си. И може би това е нещото, което сега идва на главата ми да покаже, че трябва да обръщам внимание на себе си. Затова паузирам за малко видеото и изчезвам да налия вода. Разбира се, прагматичната част от мен ще погледне и манджата. Връщам се след малко. Тази сутрин, между другото, видях в TikTok една готина рецепта за домашно смути. Малко селари, една ябълка, малко лимон и лъжица мед. Уникално свежо. Уникално свежо сутрешно питиенце, приятели. Мисля да го практикувам. Идват с конкретен проблем, но всъщност, приятели, проблема изобщо не е това, с което идва топ. Втори маркер. Не знам. Може би тая толкова дълбока истина не трябва да я казвам. Добре, продължаваме с маркер номер 3. С тънкописец номер 3. Да видим сега и той ли така ще направи. Добре, нямам конкретна яснота кой е точно този случай, по който в момента работя, кой е този клиент, който е тъй важен и тъй труден. Но това, което исках да кажа е, че хората все по-малко си дават сметка, че трудностите, които имат и въпросите, които трябва да решат, свързани включително и с право или пък с медиация или с съдебни процеси, много често са доста по-дълбоки от това, което казват на пръв поглед, това, което казват сами на себе си и от начина, по който виждат въпроса или проблема, с който идват сами за себе си.
много често се оказва, че нещата са далеч по-дълбоки, че има далеч повече въпроси, на които не са си отговорили. И в тази връзка аз много съм променила начина си на работа, защото съм започнала да отделям изключително много време на първоначалните срещи за сваляне на първата анамнеза, първото сведение по дадения проблем. И съм останала с така впечатлението, че много често не искаме да си отговорим на някои въпроси и най-често изобщо не си ги задаваме въпросите, за да избегнем неудобните отговори. А ако си зададем въпросите, със сигурност ще трябва да приемем някои неща, които може би не са ни много приятни, но и със сигурност ще можем да отключим Твореца у нас и да намерим много по-креативни и по-добри решения от тези, които изобщо сме си мислили, че имаме като варианти за действие. И ето, аз вече съм окръглила толкова, колкото ми е било нужно. И моята композиция е готова. Сега ще направя фона и ще я интегрирам с цялото поле. Връщам се след малко. Ето, приятели, започнах да си пускам линиите на полето, за да мога да интегрирам, да свържа всички мои цели с всички възможни и най-добри ресурси, които съществуват извън мен. Това са хора, случайни срещи, пари, възможности, информация, открития, ако щете, случайни хрумки, някакви новости, някакви мисли и прочее, и прочее. А може и просто чудо. И не отдаваме достатъчно време и внимание на себе си. Ето тук, като си пуснах линията, приятели, вижте как просто ми се появи едно кръгче, което е някакво синхронично случване, което ще допринесе нещо в постигането на тази толкова важна за мен цел. Ето и тук ми се появи едно кръгче, него също ще си го отразя, ще си го окръгля, защото, както казах, тази цел за мен е толкова важна, че аз искрено вярвам, че тази година ще я постигна, ще намеря най-после начин да я случа и да приключа една много годишна история, която доста поуки и уроци даде, но и доста време и енергия отне, доста конфликти създаде и да, всъщност доста уроци, които са, вярвам, за добро. И ето, идвам тук най-после на цел номер 3, която си е моя, изцяло моя
И минавам с една прекрасна, дълга, красива нейролиния. Много артистична, като танц, като танго. Много прекрасна, динамична. И същевременно лека, като пърхане на криле, като вятър. Да, това, което си пожелах, което си поставих за цел да изпълня, свързано е само с мен. Всъщност се получи така много интересно, че когато правих активация по тази и стигнах до тази трета цел, всъщност започнах да пиша на съкровения на душата си. Те не са свързани с целта, обаче осъзнах, че всъщност целта е начинът, по който да стигна най-близко и дълбоко до душата си. Да, благодарна съм. Наистина съм благодарна и за миналото, защото без него нямаше да направя толкова много грешки, толкова много завои, толкова много неща да науча, толкова много неща за хората да разбера, да видя, сама да усетя. Нямаше да може на толкова много хора да помогна, на толкова много хора да съчувствам, да усетя и да взема от тяхната позитивност, разсъдливост, целеустременост. Обичам живота, обичам това, че имаме възможност наистина да се учим всеки ден. Много често казвам, че обичам хората, които не са спрели, като спрели часовници. Да, хората, които не казват, аз това го знам. Не, това няма да го пробвам. Често водим и спорове, особено като по-малки с децата ми, че не може да кажеш за една храна, че не я обичаш преди да си я опитал. Нали? Че това е важно, просто да опиташ, да се докоснеш до нея, да разбереш, да, тя може да не е твоята, но ти ще знаеш със сигурност, че не е твоята. Така че много обичам хората, които не са спрели. Ето, тази мисъл ми минава сега, докато рисувам целта, свързана изцяло и единствено и само с мен и с това, което аз искам през тази година да постигна за себе си. Тази мисъл е, че избяга. Мисълта избяга, няма да я кажа, значи. Тук просто ми се видя някаква фигура и това мисълта ми избяга. Така, приятели, пуснати са всички линии на полето. Ето така да видите по-добре. И сега, може би ето тук още една, но сега започва една от най-хубавите части. В нейрографиката тя се нарича интегриране, архетипиране. Когато започва така нареченото оцветяване и идва момента с най-сладката част. Оцветяването. Ето. Пускаме машинката за острене на моливи и започваме с любимото архетипиране. Имайте предвид, че
За да бъде рисунката на иерографична, две или повече форми една до друга трябва да бъдат в един и същи цвят. И аз знам, че ще дам абсолютно всичко от себе си, за да реализирам тази цел тази година и да приключа нещо много трудно и тежко за цялото ми семейство. Ето, приятели, аз съм почти вече на края на моята рисунка. Пуснала съм линията на Бог. За някой това е линията на Вселената. Намерила съм моя фокус. Той е в тази трета цел за годината, която е свързана с моето личностно развитие, израстване, изобщо с цел много пряко свързана с самата мен. Така че това е финала. Аз ще го сложа и отделно, но горе-долу така изглежда. Като една приказна разходка с много цветове, с много забавления и завои, защото в крайна сметка това е живота. Това е един път. Обичам ви, пробвайте и споделете.